down for what? Turn down for what? Turn down for what? Здравейте хора, аз съм от Атлати Gaming и днес ще снимам в Свиленкрафт с Павел Боянов. Той също е от Атлати Gaming. Надявам се този сервер да не лагва. И сега ще ходим на Warp Survivor, ще снимаме как оцеляваме. Дадаха ми някакви тук яки неща, като ги цъкнах и тия. Проверях сервера, дали лагва. Не лагва, като гледам, хубав е. И гледайте, вече имам 10 диаманта, 10 златни ябълки. Ще почнем с тях в началото. Дали са ниги. Да отиваме на Warp Survivor. Той му е бъган микрофона и ще пише, пока ще говоря. Warp Survivor. О, написах горещо. Среда е. Някакъв тук полшанки пуска. Тук PvP ли правят, Като излезнеш си на PvP, това е много тъпо. Тъпа ми се Виктори, добре? Тъпа. Да. Предполагам да е някъде напреде. Тя ще си сложи тия яки неща. Това сервер е супер яко е. Админите колко гледат. Браво те. Тук някакви крипери. Мога ли да ги убивам? Ай, ще пробвам. Коста пичка. Оно, живот пиче, бах ти якото. Седно съм самото. Аз си гръмнал, ще ти бъм майката. Барут даде ли? Бах ти потък. Извинете. О, прасе! Бах ти прасето, къде е отишъл? Къща ли правиш, Добре. От колко правиш от дъски? Тя си има ли такива дърва? Правя стакчета. Точно! Точно 4 стака. Аре, тук ли ще я правим? Виж, тук е малко място. Ай, ще взема гъбите, защото после мога да си правя полшанки. В смисъл, за ферментирало око на паяк. Нещо да си писал в чата, да не съм го видял. Не. Продавам хон, който иска се тъпа. Не сме почнали. Те да колко пари имам пуска. Сега гледаш 0. Може да е 0. 500! Супер! Павчо, тук ли ще е? Айде да мери някаква платформа. Някакво равно място. Че тук като гледам... Не е много. Не е много равно. Аз ще търся. Ако намеря, ще ти кажа се тъпа. Късен път. Ще направя тук 4 глупости. Побазика ли с мене? Майка ти котката. Добре, какво не ми трябва тук? В принцип, всичко ми трябва без... Пайжната. Не, пайжната не мога я взема. Или смети можех. Няма се бавя. Да взема тия гъби, после ще ги сложа. Ще ги сложа тук и после като идам. Ще ги взема. Ще сложа крафтинг тейбъла. Дай си ми сега гъбите. Дай ще направя... Това знае какво ще направя. Добре. Да съм на ти. Аз нямам място, Пак ще ги махам тия гъби. Това ще го... Всичко ми трябва, какво да правя сега? Пишеш ли ми нещо? Защото не съм те видял, сори. Ще махна пайжната, Пайжна не мога да се намеря. Сигурно я продават. Това ще си го сложа. И ще стана като някакъв пич. Сега какво ще правим? Това ще го оставя тук. Айде, тръгвам. Къде отиде, бе? Чувам някой да събира. Кравичка. Тук ресови има ли? Надявам се да има. Това не съм го пробвал. Bear Grylls. Survivor при крипари. Дори и с майка ти в леглото. Да не мога чупя. Майка.
Израдвах се и то почна да стреля, да няма някой почна към мене, бе. Крипър, behind me. Те ама гръмни, бе, към мене. Гръмна, майка път. Какво ста тука, бе, бах ти, тука ме нападнаха всичките и не ми хъбят хъпа. Ай, стига, бе, изхъбяха половин царце. Пъпъкът е световно тука. Добре, приеми Виктория, окей. Не мога да ще ти приема, брат, защото бил с два скелета и един зомби, едно зомби. И пак! I'm the king of Olympus. Гадна форма, 8 билет. Умри, бе, скелет, умри, бе! Fuck you, Thunder, you can suck my dick. Това филм е много як, препоръчвам го. Умря ли, бе? Умри, бе! Умри, бе! Айде, приемам се. Бах ти как са бия. Тъпа цепта. Айде чупим гъбите, бе. Да, виж ма мене, виж ма какъв съм пич. Само погледни. Имам дъма армор, бе. Оу, ес. Не сме почнали, пак вече имаме тикви. Ще направим... Какво ще направим? Та къща... Айде да им тази къща, бе. Ай, аз ще взема, ще направя рез. Мога ли рез да правя? Чай, питам. Ресове има ли? Има ли? Аз пиша с главни, то ми... Не, да не ме паднат... Welcome Victor to градина. Owned by Venko. Да, има, как гледам. Да ти еба... Яката градина. А, не е яка. Майка ти потуста. Оу, значи може да вземам тиквите, нали? Бах ти тъпя. Направя градина, пак тия тикви са извън. Шева сме, да, шева. О, гъбки. Аз събирам ги гъбите, защото... Защо ще събирам гъбите? Защото, примерно, като събирам... Като искам да направя полшенка за невидимост и като ти трябва ферментира лука на паяк, аз съм на български. И като нямаш гъби е много сладващо. Аз сега къде ще ходим, бе? Аз отивам търся някаква платформа. Тук като гледаме доста равничко. Горе, тия са направили къщи. Ей, тук... Ако копаем малко... Имам ли копата? Супер, Diamond е джанта даже. Тук... Ей, тук може някаква да направим къща. Не гарантирам дали ще е голяма, ама ще е къща. Аз съм фул, брат. О! Не бе са. Тъпа, аз ако искаш да видиш на каква платформа съм. Къде си, бе? Той до мен. Тя... Това... Давай, дърво без нищо. Аз имам стаптите. Ха-ха, ти по-пото. Сега, Herobrine не лами. Herobrine ли? Павел. А, да, ще е. Айде с всякакви дърва да го правим, бе. Аз имам някакви други. Както и да е. Почвам с тия. Малко ще построя и като... О, фак, пустах Майнкрафт без искам. Ще я затворя и сега, другата Майнкрафт. Същата е, само че от начало. Ще построя малко и вместо да си губите времето да ме гледате, ще дам на пауза и после ще продължа. Бърнахме се! И горе-долу построихме там нещо. И бях на пауза. Той смята, че и тия неща са ми много тъпи. Смисъл, като започнем, то няма смисъл да оцеляваме. Имаме вече диаманти там, някакви кирки, енчантнати глупости. И няма смисъл. И ще трябва да ги хвърлям. И ще ги хвърля. Ако намерим лава и там може да ги хвърля. Всъщност, знаеш какво ще направя? Е така. Да, съм фука. Абе, какво това е? Как съм фука? О, 3 дърт. Струваш си. Манас ти. Добре. Ето ще ги хвърля. Значи, кирката. Хвърляме я. Това хвърляме го. Извинявайте си, ви разочароваме хора, но what the fuck? Да не го знам какво е. Don't want to change color scheme to improve. Не.
Това ще го фърлям. Ще ми липсват. Абе, защо не се изпразна направо целия, бе? Колко време стигам само да видя? Вече 12 минути. Което не е много. О, всичко е за хвърляне, бе. Добре, като ги хвърля, ще продължа клипа. Всичко там не казах. Клипът е двето. Добре. Зарових тъпите неща. Сега съм беден. Даже и дрехи нямам. О, диамантите, тя съм ги забрал. Ти имаш ли дърт, бе? Ще го запушиш ли това, че аз нямам нито един дърт? Павчо. Дай го. Чува. Супер. Да седят долу. Някой ден може да не ги вземем. Няма ги вземем, бе. То по принцип това го дадат всеки ден тия неща. Наново и то по принцип няма смисъл да се оселява така. То целта е да си беден в началото и да станеш богат. Нещо такова. Значи тук ще слагаме печка, пък тук вече са тия екте. Трябваше и тук да ги плотим, ама за какво без това не ни трябват. Стана ми гадно, е. Как ще да е? Сега какво ще правим? Таван нямаме ли? Ай таван да по... Какво е, бе, деба? Извинете. О, ти правиш тавана. Супер. Но аз нямам брезови дъски. Така че ти си с брезовите, аз съм с тия дъбовите. Бах ти високото. Тапарата. Отивам отгоре. Ще го правим като пирамида ли, бе? Добре. И 3 врати. Кога ги направи, бе? То много бързо строи, хора, аз ви казвам. То е някакъв... телепортира се в бъдещето. Паднах. Паднах дука, бе. Обаче тъпото е... Нито лопата имам. Тук има диамантин и енчант. Съжалявам, ама ако искате оцеля, нека да е често. Ние по-скоро им покаваме за тия по-начинаещи за Майнкрафт, как се оцелява. Първа вечер, втора вечер, там тия. То сега вече е вечер, ама айде 2 вечери може да сняме. Ей тя как се оцелява в началото и вместо на синглплеер да снимам на мултиплеер. Ще е по-интересно с приятели. Това е Double Survive. Ще направим с AES, само че не знам с какво точно ще прави. Слагай върху е това. Аз после ще го махна. Стъпя. Ти що не мога го вия? Не че искам да. Но пиписон. Ти да не направи... Аре се, бе. Да, пиши ли какво прави? Дай ми бели дъски. Да. Аз нямам една бяла. Имам само дъбови. Ама ако не ги бях хвърлял уния, щях да имам бели. Айде им си ги вземем. Админе, дай тогле. Бебо, тогле диска. Маля, това ще му е майката. Значи ти си мал бели, ама от мен искаш. Дарго, аре де, ама нямам бели, бе, брат. Откъде ти взема бели дъски? Тоест брезови. Ти купиш брезови някъде? Чакай малко. Ще заслужава. Бели флякам плай. Как ти искаш брезови, сега ще ти дам няколко стака. Мадафак. Къде? Ще залиса айтемите. Нали играхме честно, бе. Аз запазих само и тия. Вие сами можете ги се намерите. Тия са най-често намираната руда. Това е най-често намираната руда, т.е. въглищата. И като тя намериш, са по сигурно стак на едно място. И е така, колкото повече намираш, по един стак. 2, 3, 4, 5, 20. Знаех си. Аз кой? Тук някакъв офис пише. Ние ще снимаме на други игри, не само тая. Примерно ще снимаме на World of Warcraft по-късно. За сега ще снимаме на тая игра. Пак в началото.
Други игри може да стимаме, ама за сега тия. Другите не съм сигурен. В смисъл, не знам кои ще са. То да не лефна, бе. Чакай, търсите Дарко. Май лефна. Лефна ли, бе? Или аз не го виждам? Ай го, бе. Там е. Къде си, бе? Бял дърво. Да не мога чупе. Те ще падна. Бер Крюс. Целям. В беше този звук, насрах се. От страх. И паднах. Бах ти звука. Някакво такова гадно. Както си ходиш. Това принцип се чува майката, като се спалне Уитнер скелет. Ай, стига, бе. Да намеря бели дъски. Бяло необработено. И да не мога го чупя. Така. Повече да не го покажа под камера. Къде си, бе, брат? Не може да намеря бели дъски, освен да сложим каквито там имаме. То се равна клапа. По-добре от Белтински. Не влизайте в Белтински, ако админите го гледат, извинете хора, ама така си е. Където от къщите на хората, после искате да имате хора. Как ще стане това? Админите, деца на креатив, влизат в къщите на хората и крадат. Деца на креатив, какъв е смисъл? И ги бандват, защото не искат, защото не им дават да крадат. Направи ресът без мене ли, бе? Сега ще те убия. Азикам се. Дай ми нещата. Не, са не си ти. Какво има тук, бе? 6172. Преди го кръстихме Double Survival, бе. Може да го приемем много после. Дафокс, как се става админ, като преминаваш през тестове или майн кандидатура. Аз съм бил админ в Ironcraft. Модератор. Вста кандидатура и возих. WTF, head admin и сега печка имаме ли? Аз си правим мината. Къде да правим? Iron Man. Ей, тук в ъгълчето. Ето тук почвам. 4 квадратчета. Да, с кирка. Не е с кирка, бе, си изхъбиш кирката. Даже кирка няма. Къде е надолу, бе? За какво така? Бах ти блокер, брат. То... Хем строи някакъв пак асал бързото, хем намира желязо като влиза. Бах ти. Той е... някакъв про. Не е влезнал вече в мината, намери желязо. Какво искаш? Прото. Значи ето, да си направя една кирка и аз. За много видите, сега ще покажа как се прави кирка. Или заобщо всички там неща. Ако влезна в къщата. Така се прави меч. Той си прилича на меч. Така. Една пръчка и две. Кирка се прави така. Така се три отгоре. Така се прави мотика. Така се прави брадва. Така се прави лопата. Още нещо остана ли? Мотика, брадва. Не. Лък мога да ти покажа, само че... Да кажем, че тия дъски са връв, които се взимат от паяк. Не. После ще покажа. Така не мога. Нито нямам толкова пръчки, колко ми трябват. Нито нямам връв. Нито имам връв, де. Нито нямам. Как е? Ти ли си играй с вратата, бе? Прото. Дето намира желязо, като не е в мината. Павел, не. Имаш си сядаш. Запушил ми мината. Чай, ние имаме желязо. Фак. Бат Герик, задушавам се. Сега се развихме горе-долу добре. Горе-долу.
Каквото за скили ще правиш, аз имам тук в честа, де. Няколко стака. Action has no second revenue. Това откъде бе? Ти ги запазил. Абе, уж не искаш такива, пък после ги запазваш. Добре, добре. Нищо не взех. Ти запази кита, бе. Нали не искаш нищо, пък ги запазваш? Тъп ли си ли, да, бе? Лети. Не има този сервер. Искаме 11 часа, за да ми даде кит. Някакви там дрехички. Искаме 3 дена, за да ми даде диамантите и тия глупости. Тъпа работа. О, супер! Разгеле. Най-накрая има команда Бек. В белтински нямаше, убивах се направо. Всъщност имаше нещо бъгваше командата. Беше бъгана. Къде си, бе? На линия ли си? В сервера ли си? Да, в сервера си. Къде си? Да! Къде си, бе? Ела тук да правим нещо, защото ми е скучно. Какво ще правим сега, бе? До дърва ли да отивам, да не отивам с дърва? Железен меч. Имаш някакви глупости тук, ако някой е гладен да яде. Фак ли ще направим? Оу, ес, супер! Айде, супер. Да хапна. Ти аз преди да си гладен. 4. Хей! Гледай, то желязо намеря тук. Сега колко време снимаме вече? Да видя само. Ако така към тази ама не 24 минути, скоро може да приключваме. Към 27-та, не там някъде. Да не става голям клип, защото няма да го гледате. Мисъл, няма ви се иска да го гледате. В принцип да. Може да снимаме и на някакъв там сервер, който също се опитам да направя, ако правя сервер. Ма няма да е скоро. В принцип, всеки ден ще качваме клип. Това е първи епизод, двойно оцеляване. И утре може да видите и втори. Тоест, да, втори епизод. Това е. Не да знам. Аз купая толкова много, не намерих нищо, не влезна в мината и намери желязо. Хексит мод. Слендермен мод. Ай, стига, бе. Влезнах на някой... Лара пролез. Тихо, аз да гледа или да гледам правилата. Много ми трябва правила. Офис. Сега къде си в сервера? И цок. Поне камъни да събера. Намерих 27 айрон и 40 лапис. Лапис лазули. Мале... Аз я играх в този сервер направо. Отказвам се, това бах ти прото. Не сме почтали вече има лапис. Лазули. Тоест лазурит. Това синото. Дето се правят вълни. Тото е. Ако не се сещате. Как мога да го махна? Аз не иска да пиша така, как мога, не да. Колко време стигаме? Вече имаме сигурно 27 минути. Айде се качваме горе в мината. Ще само се чупя кирката. Така супер. Отивам сет на хома. Че съм ти го сетнал.
После ще им преименуваме Реса. Може да го преименуваме на Double Survival. Ах ти гора. А каква това мина дет? Някакво странно го съм направил. Мисъл, не му излезна. О, излезнах. God of War. Метната му е. Защо не пада? Ще бъдкате. Тя не го чупа повече. Страх от него. Ай, какво става тук? Аз тук бъгнах. Ще ме майката. Хало, Тарио, Дарго. Аре да приключваме. Да, ние ще приключваме без това. Той е към 30 минути вече. Ева тук си оставя. Тя. Пустите. Лего, 46 опис. Абе. С това ще забогатеем до утре, бе. Ще станем 300 диаманти. Без спауна. Това как го взех сега? Аре, ела тук да кажем последни думи на ютуберите. Добре, това беше от нас. Atlantic Gaming, първи епизод на двойно оцеляване в сервера Свиленкрафт. Запомни го. И се видим до скоро, втория епизод, демек утре. И до скоро! Get low when the whistle go.